Две шепи на кръст. Колко хора я знаят по Божия свят, тази шарена черга на земните плещи, с красотата на рай и сината на ад, оцелява 13 века и нещо. А е толкова малка, две шепи на кръст, за неделя на шир и на дуъ ще я минеш. Знам, пръста и през 9 морета е пръст, но платена с кръв се нарича родина. Тук не по стълби, а по канари се е катерил мъртвият дори. В уния дни на вековечна слава кръвта на два народа пари тук. И те до днес стоят един до друг на този връх в прегръдката от камък. Затрупват ги и преспи и мъгли, но няма сила да ги раздели. По-вечни от върха стоят те двама и свода на плещите си крепят. Към тях ме води този стръмен път и той ме вика с ековете бойни. От канари сърцето ми кърви. Върхът расте отсечени глави и тишина. На Шипка всичко е спокойно. Не е спокойно. Шипка пак крещи. В мен, в сина ми, в нашите бащи. Зовени с ветровете си, тръбачи, над 900 стръмни стъпала. Вървя по тях през кървава мъгла. Не към върха, към себе си се качвам. Случило ли ви се да се събудите в мрачна и ветровита нощ, когато тъмнината навън е черна, като сащи и непрогледна, като гъста мъгла? Спомняте ли си в такава нощ как свири вятърът, как се размахват клоните на дърветата, как се удрят един в друг? Такава и още много пъти по-страшна, тревожна и непрогледна нощ е тегнала над нашата родина в продължение на цели 500 години. Помислете си само, 500 години неизброими мъки, хиляди убити, продадени в робство. 5 века кръстосваха облаци сиви. 5 века по-черни от черната нощ. 5 века в окови, посърнала, боса и гола. В медни бакъри сълзите си ля. 5 века окови в теб бяха ковани. 5 века поиха с кръв твоята пръст. 5 века от света ще изостанеш. Един отец, една съдба. Сред твоите Балкани ще застане. И в простата вълнена турба ще събере отново твоята слава и славата на твоите царе. Ще понесе през времето тогава и няма след смъртта си да умре. По него ятаганите ще съскат и ще препускат яростни коне. И кал, и кръв в лицето му ще пръскат. Ще бъде бит до 100 пъти поне, но ще те носи той в турбата своя, от прак до прак, от плет до плет. Ще мине през заблуди и завои и с него ще отидеш пак напред. Ще дойде силният ти Левски по твоята ранена синева и сам ще скъса черното обесило, издигнато на твоята глава. Ще дойде Ботев по хайдушки друми и плакал сам над черното тегло. Ще спре на своето чело куршума, отлят за твоето чело. Били огън словата им, непокорни слова, но те гневно гърмели, не стихвали. Както гневно дъбът извишава глава, щом го сграбчват небесните вихри. И разчупил тогаз той кротък народ, с насъбрана ярост веригата, като тъмна вълна под небесния свод, на борба и на смърт се надигна. Възкръсва тя от клади и кланета, да бъде под звездите ни една. Възкръсва тя в ограбени полета, да сее в тях отново семена. Възкръсва тя по урви и върхари, да изкове за себе си крила.
възкръсва тя. Да бъде пак България, каквато цели векове била. Българио, родино моя, свята, кърмилнице на вяра и борци, веднъж ли те разкъсва черен вятър, веднъж ли в теб закрилени крадци, историята древна ти крадяха, но тебе да откраднат не можаха. Ти надживя и робства, и тъми. Земя на песни и земяха и душка, под своите стрехи радостта върни, където вятърът бесилки люшка, хора и люлки днес люшни, където мъката те е люляла, сега жита и буки за люлей, където ти 5 века си мълчала, сега по цялата си шир запей. Върни смеха на твоите сенки, от заточения и път за учест, под стрехите не дебна турски сенки и през вратите не наднича фес. Сега отново в бяло се обличай и смъквай от главата своя креп. Веднъж ли тебе те посича брадва, веднъж ли под бесилка бе, веднъж ли плака ти? Сега се радвам, че нощем в твоето небе, наместо кървав полумесец, високи свети българска луна, ти своята кръв с чужда не меси и няма аз в гроб да те сменя. Ти имаш силно и могъщо слово. Гласът ти нека в битки загърми. Ти имаш крачки тежки и сурови. Тръгни сега през своите земи към утрото на първата победа и себе си от мрака защити. Обесвали са те през нощи бледи и пак оставала си ти. Българио, с кръв и обич напоена, една единствена за мен в света, пулсираш ти във всяка моя вена, живееш с всяка клетка на кръвта. Земя в шепа черна пръст събрана, отнасяна и в най-далечен кът, ти винаги оставаш като рана и като повик за обратен път. Текат години, но паметният поход в душата на народа ни кънти. Макар че тих е Шипченският проход и плевенските бойни висоти. И вече виждате света, родино, и чувате навред през тоя час. Една след друга твоите години вървят високо някъде над нас. Години на борби, на битки нови, но нека все нагоре да вървим. Това са твоите хиляди огньове, на сила и на дух непобедим. Честит 3 март! Честит национален празник!